Този клиент дойде в Zero за смяна на счупено стъкло на iPhone 12 Pro и за смяна на батерия. Ето тук може да видите и изпуканото стъкло долу, тъча също не работи, така че ще сменим и него. Докато загрява котлона, нека извадим и батерията по нашия специален метод. Ето тук може да видите старата батерия. Сваляме и слушалката, която също е част от рамката на дисплея, тъй като тя само ще ни пречи с това да махне самата рамка. Тук може да видите ето слушалката и сега остава да свалим самата рамка от ето този дисплей. Виждате рамката, дисплея е готов и слагаме едно цяло здраво стъкло отдолу, за да държи счупените парченца. Махаме и кабела на тъча, тъй като той също ще бъде сменен и остава да махнем дисплея. Ето виждате старото счупено стъкло заедно с тъча тук. А това е самия дисплей с лепилото по него, което изчистваме и ето го с чисто ново стъкло и нов тъч. Слагаме го да се ламинира. При ламинирането новото стъкло залепва за стария дисплей и от тук нататък единственото, което е необходимо е да изчакаме малко. Ето, машината е готова. Тук може да видите, че дисплея е почти готов, макар и да има малки следи. Сега ще видите как те се изчистват в следващата стъпка. Слагаме го под налягане и това е последната стъпка, която изчиства целият дисплей и го прави като нов. Пускаме го и докато той се прави за 15 минути, действаме и махаме старите лепенки на батерията, слагаме новата с чисто нови такива и ето, поставяме я тук и заспива. Разбира се, сменяме и уплътнението. В Zero всички телефони се издават с чисто ново уплътнение. Притискаме го, за да сме сигурни, че е прилепнало и готово. Тук отново се уверяваме, че всичко е както трябва. Подготвяме уплътнението и слагаме готовия дисплей. Завинтваме, разбира се, и всички пластинки обратно по местата им, за да бъде телефона както е излязъл от завода. Готови сме, слагаме и слушалката обратно, махаме защитната лепенка на уплътнението и сме почти готови. Ето и лепенката е свалена, остава само да штракнем дисплея. Слагаме и долните винчета с специална отвъртка, която позволява да ги затегнем точно колкото е необходимо, без прекалено затягане, така че да не се развалят и друг път да може отново да се отворят. Ето го и готовия телефон, с малко прашинки по дисплея, които с едно забърсване се изчистват. Ето виждате, всичко вече работи и сме готови. Ако и вие имате нужда от такъв ремонт,